уважаеми дами и господа, заповядайте да видите гения на българското строително инженерство. Хоп, не е вход. И да видим... Изход. Да видим сега откъде е входът. Много чудно. Отиваме към входът. Ето как показваме, не е изход, нали? Отиваме при входа. И разбира се, първата врата пак не е вход. Защо? Защото ще е било прекалено лесно, ако е това е входа. Я да видим. Зеленичко. Вход. Вау. Ето тук купуваме си билет. Някои хора по-привилегировани. С карта. Хоп. Евентуално картата хваща. Секунда. И преминаваме. Продължаваме с нашия тур. И какво направихме преди малко? Качихме се по едни стълбички. Влезнахме тук. Купихме си билет или минахме. И сега какво трябва да направим? Пак слизаме по стълбичките. Вау! Момент. Забъркахме страната. Какъв гений, какво чудо, какъв талант, просто не мога сама без думи. И ето, слизаме пак по стълбичките. Защото на първото място пишеше не е вход. Видях, защо трябва там да е вход. Защо като може да се направим на толкова страхотна сходка в опцията и да... Да се разходим по стълбичките, това е фитнес. Ами как? Страхотно. И... Стигнахме право на нас. Право на спирка дръжба. Страхотна разходка по утрим. Очаквайте включване отново от следващата гара с стъпани